миналата седмица имахме среща с синдикатите, с съответно подкрепа. С КНСБ също имаме разговори. На местно ниво те също не са виждали никаква чернова или проект на план за справедлив преход за Стара Загора. Мен ме притеснява, че сроковете, които чувам в момента до септември месец, се дава, че когато нищо не е предварително обсъдено с хората на местно ниво, защото разбрах от министъра, че те с синдикатите в София имат разговори, но ние не сме виждали нищо в Стара Загора. Мен ме притеснява, че в момента, в който се появят, те първо ще започнат коментари. Нищо от това, което в момента говорим, няма да бъде записано като стратегия. И така съм умерен песимист по отношение на това, което предстои да видим. Без да искам да предпоставям нещо, но при положение, че никой не е търсил хората в Стара Загора, за да дадат как виждат алтернативата и перспективата пред града. Защото ние, задачата пред нас е да заменим работни места с работни места. А не да гледаме на това като проекти. Нали, да заменим Марица Исток с проекти за фотоволтаици или батерии, или за рекултивация. Това не е начина и подхода, по който трябва да работим. А трябва да гледаме какви работни места ще създадем за бъдеще, в бъдеще всъщност, за да има необходимия ефект. Така че, затова казвам, умерен песимист съм, защото чакам и аз да видя какво са подготвили. И според мен, шанса да стане скандал, когато излезнат, е много голям. Защото не мисля, че това ще доведе до добър резултат и няма да има съгласие. Аз съм част от консултативния съвет. Да кажем, че като кмет на Стара Загора не съм важен да го вия, но като част от консултативния съвет, може би трябваше да ни запознаят, но до този момент не съм го виждал. Ще ви кажа какво е моето мнение, как трябва да станат нещата, защото много хора, когато отричат нещо, не казват какво трябва да стане. Първо, датата 2026 година е абсолютно невъзможна. Защото преход за 2 години, защото 23-та вече се отиде, преход за 2 години няма как да се направи. Преход, в който да се създадат работни места, да се създаде истинска алтернатива, означава поне 6-7 години да има на разположение, в които да бъдат изградени тези индустриални зони, които говорихме, летище Стара Загора, индустриална зона Марица Исток, там да се направи инфраструктурата, да се докарат инвеститори, които да започнат да наемат работници. Тоест, говорим 2030 година поне. Трябва да отложим 2030 година всичко това, което беше записано преди до 26-та. Хората, които работят в комплекса, трябва да имат достатъчно време, за да планират това, което предстои. Очаквам териториалния план да бъде в синхрон с това, което в момента говорим. Ако не бъде, ние като община ще бъдем категорично против, както и съм сигурен, че всеки един гражданин на Стара Загора ще бъде против, макар и да сте чували много пъти мнението, ами какво толкова, че ще освободят работниците, които са там, те взимат такива и такива заплати, има винаги ревност спрямо тях, само че хората не си дават сметка за друго, че когато оттам не си вземе заплатата човека, който работи в мините или в ТЕЦа или в някоя фирма, която обслужва тези предприятия, той няма да отиде в кварталното магазинче да си купи нещо, няма да отиде на фризьор, няма да отиде на кино и така нататък. И това ще повлияе икономически Стара Загора като цяло. Така че за това е толкова важно нашето гражданско участие в този преход, защото касае бъдещето на целия регион и ние не искаме да оставим пустиня след нас. Така че сега трябва да се реагира. И ако плана за териториалния план за справедлив преход не бъде добър, ние всички трябва да реагираме срещу него. Не аз като кмет, не вие като журналисти, не синдикатите като синдикалисти, а целият град като граждани трябва да реагират.